Подменяте покрива. Внимание! Не допускайте тези 5 най-чести и фатални грешки. Това видео може да ви спести 1000 евро. Изгледайте го преди ремонта. Разкриваме ви повече, отколкото би ви казал който и да е майстор на покриви. Грешка номер 1. Не сменяйте покрива твърде късно. Когато покривът протече, водата вече е в конструкцията. Затова прегледайте покрива си и обърнете внимание на опасните знаци за амортизация. Първи знак. Покривното покритие е напукано или се рони. Това означава, че водата вече е намерила път между летвите. Втори знак. Петна по покрива, които показват, че вторичният защитен слой вече не оплътнява. Трети знак. Покривът е на повече от 30 години. Ако разпознавате поне 2 от тези знаци, време е за спешна подмяна на покрива. Грешка номер 2. Грешен избор на покривно покритие. Не всяко покритие е подходящо за всеки покрив. Имайте предвид, че теглото е от решаващо значение. Не заменяйте ламаринен покрив с керамиди или бетонни плочи. Керамидите са до 6 пъти по-тежки от ламарината. По този начин можете да добавите до 10 тона тежест, което може да доведе до срутване на покрива. Изборът зависи и от наклона. При малък наклон водата се оттича по-бавно и може да проникне под покритието. Грешен избор – керамиди и битум. Правилен избор – ламаринен покрив. Грешка номер 3 – недостатъчна вентилация на покрива. Покривът също трябва да диша. На силно слънце покритието се загрява значително, а под него може да се образува конденс, който уврежда конструкцията. Имате ли такива вентилационни отвори? Повдигнато ли е билото? Имате ли специална вентилационна лента под покритието? Ако нямате нито едно от изброените, покривът ви не се проветрява правилно. Най-доброто решение е повдигане на покрива с 5 до 7 см, което е сравнително малка инвестиция от няколко стотин евро в летви, но може ефективно да предотврати прегряването и появата на конденс. Грешка номер 4. Амортизирано подпокривно фолио. Знаете ли, че покривът има 2 слоя защита? Вторичното покритие, специално фолио, се намира под основното покритие. То предпазва от вода, която може да проникне под керамидите при силни дъждове. Имате ли го изобщо? Проверете какво се намира точно под покритието ви. Няма фолио? Трябва да се постави. Фолиото е остаряло, скъсано или провиснало. Трябва да се смени. Препоръчваме монтаж на изолационни плочи, които имат множество предимства. За пълна сигурност това е инвестиция от само няколко стотин евро. Грешка номер 5. Избор на грешен майстор. Без добър майстор няма добър покрив. Изберете човек, който има време за вас. Внимавайте покривът да не остане отворен с дни, а фолиото с месец. Нека бъде специалист, а не майстор за всичко. Избирайте фирма, която прави поне 5 покрива годишно. Изисквайте да ви покаже референции и търсете детайлна разбивка на инвестицията. Покрив за 10 000 евро без подробна предварителна сметка не е добра оферта. В качествената оферта всяко перо от разходите е ясно посочено. Повече подробности прочетете на линка в описанието.